Здравейте, приятели! Отново сме пред Македонския дом. Днес е 18 август 2026 година и за пореден път отиваме на екскурзия в района на Шабла, Дуранкулак и Тюленово. Днес е един от дните, в които в Шабла е ден на отворените врати за морския фар, големия, който е кулата червено-бялата. И най-вероятно ще се изкачим горе до върха на кулата, откъдето ще има панорамни кадри и ще ги видите, когато пристигнем там. И така, уважаеми зрители, вече сме в Шабла. Ето тук е фара, както сме снимали сме са винаги, като сме идвали тук. А това е нашия транспорт, с който дойдохме. И не целия. Отиваме към входа на фара в момента. Защото чувствам се като на 15 август, като минах край това, край централната църква. Ето тук е нашата група. Те душа носят те по-малките ни брати и сестри от нас. Нищо, нека мини Сашкова. Трябва да внимава с папалата. А иначе къде се намираме? На Нов Шабла. Какво е Нов Шабла? Най-източната точка на България. Но не е най-източната на Европейския съюз. Има много по-източни. Знаете, че в репортажите на 31 декември и 1 януари Шабла редовно се присъства в телевизията. Защото на Дуранкулак сме предвидени да са ракис на Черно море, укрепителни пунктове през 30-40 км. Специално Ето вече се качваме. Така, до тук слагаме вода, има някои група да стегне. А къде трябваше да се навеждаме? Там където се твои шапка. Шапката ще ни каже, ще не дам. Добре. Пак ще останеш. Значи, който има проблем с височини и качване, по-добре да се качва. Ама нали мислиш, че после трябва и да слезеш? Да. То, че ще се качиш някъде си на после. Ето тук. Даже пожарникарите си затръгват. Така както са се качили. Когато има къде да се хванат, за да Ей, тук съм. Тук може да се удариш. Вече го направих. Аз не съм. Твоята шапка е по-голяма. Ето качваме се. Качваме се. Излязахме. Бяха гостите, дарил. И все още не сме успели да го
Ето от тук парапета. Хош, Саша. Боря се насъбрала на този фар и накрая фара потънал. От Внимателно, толкова много внимателно. народ. Хайде слезите. Благодаря ви, Благодаря и хубав празник ви пожелавам. Хайде. Много още ентусиасти. Маринчо, хайде, погледни насам. Аз така на кадър. Нищо. И вече слязахме от фара и след малко тръгваме към Дуранкулак. Току-що слязахме на Тюленово. Да, така е поначало замислено като... А, да. Да. За съжаление, сега няма. Хайде, елате! Хайде там на Унално, къде се намираме? Зеле! Може би тръгна. Пиши ли запис? Не знам какво пише, Саша. Дай натисни стопа сега. Следваща спирка Камен бряг. Така, ето тук е вечният огън. Вечното огънче. Опа! Който е, ще гледаш тази снимка, ще кажа и колко бях гладна. Паметника на Джон Лоутън. Сядай, сядай. Следваща спирка Яйлата. Мърдаща снимка, да. Карибската империя Овидий е бил, така да се каже, арестуван, затворен тук в Кюстенджа. Успяват неговите сподвижници да го освободят и да избягат всички заедно и идват тук. И той тук живее до края на живота си в къщите. И също? Как храна, айде вода, храна. И сега го снимам в видео. И така да сложа. Може от другата страна. Няма. Няма ги участват но иначе пак като тук. Само предполагаме там надолу. Я Само виж. мен се снимаш. Да, Сега вече само тебе. Винарна, 5 век. Шарапташи. И така Едито влезе вътре да търси вино да пие, ама то не може да намери. не може, И вода сега има. излиза. Ето тук е винарната, където беше Еди. Издълбано каква е там. Без връх. Той не е от природа. Сега, Сашо, снимай бяло вино прозрачно. Снимам Айде. Бяло прозрачно вино от 9. от 9. И така, уважаеми зрители, вече сме в Дуранкулак.
Тук е ресторанчето, където преди ядахме рибена чорба и сме много доволни. Малко сервирането е бавно, обаче въпреки всичко долу-горе е качествено. Нали, цените са така. Има какво се желая, Мари. Има какво да се желая, да. И сега ще влезем в музея тук, който е комплекса на разкопките. Тук има и музей, ще ни прожектират филмче. Снимай там. И така, бидейки вече в музейната част на Дуран Кулак, първо ще влезем в информационния център, където ще изгледаме едно филмче за една от най-старите цивилизации на Балканите от античността. И после ще се разходим из комплекса и за езерото и ще отидем до острова. Но филмчето няма да го записаме, защото той е с авторски права и той е само за туристи, които посетят центъра. Дуран Кулашкото езеро. Тук сме идвали доста пъти. Какво се забрави? Пасума ли се забрави, че не го виждам И пасума? сега се кача. Качва. Искам тук на Дуран Кулашкото езеро да отбележа, че в информационния център, където ни излъчиха филмчето за древните култури, които са преминали от тук, това е единственият музей в България, в който се признава, че прабългарите са християни много преди покръстването от Борис I. Тук са разкопките от старите култури. Нали? Щърки или пеликани? Как ще го разберем? Те ще По минимално количество сме 4K, извървяли, Сони. по-голямото е. Главите ни ги режих. О, как 17:30. Ами 17:30 вече сме при микробуса, той е тук в комплекса и с това нашата екскурзия приключва за днес и от този момент пътуваме за Варна.